Ние сме Ивчо! И аз? Ти не си, ние сме Firex. Не бе, ние сме... И днес ще играем Слендърмен. Ние сме Firex, плюс Ивчо и още един. И някакъв още. Слендърмен! Играем Слендърмен, трябва да намерим бота. И... Бягай! Let's go, let's go! Леле! А това си още едно, бе! Защо всички Слендърмани ходят така, чакат да дълнем и след отгоре? Така, трябва да намерим една пластмасова бата и да убием Слендърмена с нея. Лордо се... Оле! Станаха два Слендърмена! Бягай! Абе! Трябва да се изладате и да убием всички Слендърмани. В момента това е честно. Не. Абе, лабе! Имам идея! Ама мисля, че няма да ти хареса. Това е. Кажи, че няма да ти хареса. Няма ми хареса. А, вижте какви кученца. Кажи, каква е? А? Да минем ето от тук. И да ето тук да ни преследва, ние да се върнем. Какво ще ми чакаме да ни преследва? Не, ето тук ще дойдем. Ела. Тя може да подзъмне и Ники вече. Ники! Ча ще видя. Слендърмена може да се телепортира. Ще видя ти. Ма ние ще тръгнем насам. Подминаха ни. Не. Тихо, те са там. Ама ти! Тихо! Айде след тях. Ще тръгнем след тях, хора. Тихо, по-тихо. Слендърмена се телепортира! Той се телепортира! Той тръгна надолу. Супер, аз ще намеря бабата и ще спася останалите. Трябва само да намерим батата, без да ни хванат. Бързо. Да се оглеждаме. Излиза за тук. Слизаме. Намерих бабата.
Бягащите от Слендърмен станаха гонещи Слендърмен. Те трябва само бягат. Печелим! Убихме Слендърмените. Да, за малко. Чакай да свърши клипа. Да, аз да съм за малко. Убит Слендърмен. Опа! Убит Слендърмен. Аре, да свършим. Не виждам. Ние бяхме това Рекс, той се разсърди за не. Аз си спуснах камерата. И до скоро!